Здравейте хора, аз съм Оги Gaming BG и сега ще снимам с Bobby Games BG. Той ми е приятел и той беше от героичната четвърка, ако го Боби... Аднал съм го в там представени канали, ще има и линк. И ще правим поредица в един сървър. Това е Minecraft. Ще правим поредица в един сървър. Ето го Боби. Добре, да започваме. Айде, Боби. Отглуши бе, човек. А? Добре, айде. Накъде? Сега играем в един сервер. Да, и той снима. Да. Арам тука. О, отбора съм си брал, да трябва да го спра. Да. Защото си направил фрапса да ми е 30 FPS и само сега ми е само 30 FPS, ако го направя с... си пусна браузър да си ми спати се едно. И на клипа ще е някакво по-такова. Гадно. Тук ми лева чунковете и някакъв фрейм дроп имам, човек. Не знам, що така. И тук трябваше да... Ти имаш ли храна? А? Ти имаш ли храна? Да. Като аз нямам храна и за това. Та тук има, има много готин кит за Великден. И само за Великден и после ще го махнат. С някакви пати готините PvP айтеми. Съдърва се казва Sky Army. Не такова. Ще има IP. Warzone does not allow you to edit the... И да се трябва по-протокол. Добре, си мислих, че е такова. Не знаеш, понякога бъгва и... Мембари сме. Яко. Годно... И виж какво пише, може да получите айтеми, ако повикате вашите приятели. Ами аз съм те повикал. И ти си повикал мен, все едно. Оттам може, виж. Такова, че може човек. Няма който пак да си строи така. Добре, няма как. Аз имам кабел, сега тук я ще си построи така нагоре, да се изкача. Иди с кабел да се изкачи. Аз нямам кабел. Аз не съм си използвал. И тук не може човек, как? Гледай! Warzone does not allow Значи кой е чупил ето? Кой го е правил това някой от змиите? Чек малко. Това така не става. Човек, това си ти, аз тук викам, сега тук е първата жертва. А да си бил ти, човек. А не, копак няма вкупи. Тук да е някой типи вече се стрил много нагоре с дърво. Сигурно там има някаква къща. Тук ако не може да скипи вече не знам. Се махаме от този сервер и търсиме друг сервер. Да, и така не можеш. Кой е стрил тук неща, а пък не мога да чупим ние. Или нещо са тапаци. Да, вече тук можеш. Откъде? Добре. Баси, това повече от на PvP България, човек. Дева. За тебе върват едни зомбите. Аз ще ги убия. Така мога да вотваме да получаваме айтеми от това, като ти изписах сега. Ако искаш някъде... Ти имаш ли торчове? Не. Гадно. Нямам ти, ако искаш. Хитите не ми трябва. Къде си правим къщата? Имаме един стак необработено. Ами ако искаш... Даже един стак и 4. Пишете в коментарите дали искате с такъв текстур. Боби, тук има въглища, що не взимаш за торчове? Окей, колко неща има този кит? Кит старт. Малко са. Виждам.
Аз затикавам, че ендър често ми се напълни целия. Ма. Аз трябва да махна нещо. Не мога. Може така. Сега ще махна то Iron меч. Не трябва. Някакво. Аз ще направя факли. Направих вече. То сигурно кит стартера. Не си такова през 3 часа. Не е много. В смисъл... За такъв Да. опнат. Значи, А, ти там си изпусна меча, мерси. това не е моят меч, това е на кит стартера. Аз не ми трябва този меч. Аз си Аз го съм да похвали. Един е много. Имам един. Боби, я стой до мене. Я стой тука. Можем да. Имам PvP. Я стой там. Имаш втори човек. Зомбите. Оги се точно не може да запали зомби. Не може да се запали. Боби, латко бе. Защо не може? Оги! Защото не може. Кво? Урод. Имаше зомби. Видях. Но къде? Опа, без пострели. Тук са чупили. Не е метна, някъде към тебе. Тук има някакво дърво, някой... Крипър. Ендермен! За ендерпели. Убий го. Топа се доближи до него, ти изчезна, разбираш. Тъпанач. Здрасти. Аре, как се мога да умре то? Ендерпер. Оги? Само да. Да, тук пък в този сервер не мога да взема. Той айтем ендерперлата не мога да се вземе в този сервер. Карам. Между другото, Дима и Крис в момента са в общата канал. Също го има в представените канали, които съм сложил. Да, и аз съм сложил. И Боби го е сложил. Канала мисля, че се каже The Ultimate BG, нещо такова беше. Да, Ultimate BG нещо. Или Games. Ultimate Games или нещо такова. Да, нещо такова. И те решиха да се снимат двамата. Ние с Боби решихме, че е по-добре да се снимаме сами. В смисъл така повече ни харесва, те искат да се снимат двамата заедно. Да. И ти с тях се снимаме. Също. Някаква поредица ще направим с тях. Например на Лига, на CSGO и такива. Да. Но сега те малко по-първите клипове аз ще ги направя малко на CSGO или на Minecraft. Ще играем на Minecraft. Да. И скоро ще свършим епизода, защото не искам сега да е много дълъг. Също, надявам се да ви харесва канала, в смисъл, за решението не знам според вас дали е правилно така да се правим в нови канали, ама мамо! На вас може да не ви хареса, но на нас доста... В смисъл някакси така, както казах в миналия епизод, пътищата ни така се разделиха, просто... Скарахме се един-два пъти нещо такова, някакви такива неща, все едно, лични проблеми са. И просто вместо да взимаме групови решения, така, тук може да си правя какво да иска, вместо там да взимаме групови решения, да направим някакви неща по канала и такива неща, което е доста по-лесно, да мога да си правя каквото си искам, да си качвам каквото си искам. Да. И такива неща. Така е по-годно и мен си ми харесва да си имам свой собствен канал. Ако ми четете там, ако четете информацията, в смисъл описанието на канала, ще разберете. На колко години съм, къде живея и така. Сега ще е такова. Ще запаля едно TNT. Добре. Сега ако не гръмне... Гръмна ли? Бе, гръмна! Как супер може да силно. намерим диаманти? Да! Пък не си гоня чиите. Да, имаме ти колко? Ти Аз съм имаш 32. ти имаш запалка. Копаем само, нали, слагаме го надолу и... Да. Ще е доста готино. Намерих някаква изгрифана къща. Тук има ли тъпа? Да, има тъпа. Опа, написа... Порно маниачета. Да. Супер име за канал, за... Фекшън. Чакай. Аз ще направя фекшън. Опа.
Окей. Трябва да си на името на Боби Gameplay. На приема аккаунта, защото наистина има нещо свързано с Боби. Има, така, но ще го смена скоро. Тук има някаква къща, която изглежда доста готина. Тук огъня, тук няма, ето тук, маня се някакви, да, тук се правят фекшени и може да се правят като резиденция. Аз мисля сега да спирам епизода. Добре, както искаш. Надявам се, и аз мисля да спирам, надявам се да ви харесват клиповете и изобщо канала ми, на Боби също. Не забравяйте да се абонирате, да харесате, да споделите и така. И да коментирате, да харесате, да споделите и така. Чао! Чао! Ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре. Ако клиповете ми ви харесват, може да ги споделяте. Ако каналът ми ви харесва, може да се абонирате. Аз бях Оги Гейминг БГ. До следващия клип. Чао!